Здравейте от мен! Аз съм Елена. Елена, облечена в зелено. И в момента, къде се намирам? На новия булевард Сливница. Карам си където си поискам. Ето така, от единия край до другия край. Така си карам. Ето ми го колелото. Правя си зигзагове. Правя им се в тето. Кога друг път ще ми се отдаде такава възможност да карам. Няма да ми се отдаде такава възможност. Добре, толкова се хубаво, че чак не вибрира. Много е готино. А ето това съм аз. Такава неземна красавица съм аз. Чудо. А ето там е училището на Габи. Малко и през училището на Поли. Ето тук тия гъчки. Гъчките си. Ето как си минават хората. А ние с колелетата се ширим ето тук. Това било прекрасно. И така, боряча отборява последните секунди. 4, 3, 2, 1 и тръгваме отново. Да. И сега да видим, ще се сблъскаме ли с тия пешеходци или какво ще направим. Съвсем точно минаха. Ето ги хората, където се гъчкат. И сега да видим, ще я срещаме ли Поли. Да чака тролей. Да. Не, може би трябва да спра, защото детето може да се засрами от мен. Не.